Уща Виго. Ела там при бабка. Ела да легнеш и ти на бързанта, ела. Ела тук, бе. Термофор. Ела тук. Ела тук, бе. Ела тук на ушите. Лягай тук. Тук е губатка. О, то тук му стана от дълта, няма сега стане. Това си ме хубаво, ето на мучунта тук, ушите тук, всичко. Ето тук. Ето ще видно. Ники, виж какво става? Ники. Ох, маре! Моля, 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 торто. Знаеш колко си ми удобен? Торто, въртолет, тишина, шият поет. Някой хвърли лапа. Това е неговата лапа, бе. Ех ти, чака бобата. Кажи бе, памбаец, тебе. А той ни покис тук лежи, все едно нищо не се случва до него. Измори се, бе. Ще не могат да остави. Няма, аз си го закачам. Той ще знае, че ще закачам и тук. Той ще го гледа какво става сега тук. Ах ти! Тук ти ще вижда. Дай, че си тук, аз тук. Аз съм отсунат за... Тиши. Дай. Ама тракат ли му зъбите? Аз запазя, че той играта му грубо, бе. Ох, нема плъскай со. Шуго бе. Знание така, пошашавахме, не го шишавите. Ти ще трябва да правим глумачка, не само. Вижте да го Тъпти. Ох! Нема плъскай со. Чакай се. Стиги. Не. Батко, добре, че са стари дрехите са въргаля на хубаво. Виж. Не. А така. Дяди. О. Дяди. Виж. Спах. И тук, отпред. Ти че виж, ние в момента... Аспирацията. Ние тук в момента на Мика му правим спах. Да. И тук да спи Масаж. спата. Му правим масаж. Да. Масаж. Да. На върхолетната дихателна система. Да. Тук до мен пък спи нещо друго. Нека спи. Тук, лягай сега. Няма мърдаш. Малко почи. За малко 5 минути почини. Малък идиот. Лягай там, че се маскирам, бе. Тук ще индиански лош. Пълна злапа. Ах ти тото! Мама! Лягай тука, лягай, не се закачай. Той ще ни търси да си играем посред зима в снега. Знаеш какво ще правим в снега? Снега ще правим един тартафушки. В прияспата голяма. Светлей. Ще правим касички. Я му кажа на Ники как правихме банка. Ляга бе тук, бе. Чука, бе. А така, обърни се. А тъй. Събури го. А така. Тук, бе. Дай се. Мирна. Не. Малко в печета стана горещо. А? Ама не яш това. Не това, че ще изплюш някой бор отзад. Остай го. Ей го, там отиди. Там ще порасне бор. Остай сега. Чакай сега въртолета да го смажем.
Да го раздвижим. Да. Перките, че мой, като фръкнеш, да не се приземиш надолу с главата. Нападнеш на газа си. Да, тук сега, виж какво нещо тук. Да. Виж какво има. Това е кабината. Ама да ти да летиш, Миш. Миш, му връждам от слата. Няма. Легай долу. Легай долу, бе. Тартавука. Християнски той ще спи като къпано ще си. Да, знам. Няма да имаш нужда да извеждам от 10 часа. Не ли? Няма да има нужда. Чеши му бабака. Чеши му бабака и няма мръдник. А той на седмото небе сега е. Да. Не бе, той усеща 1000%, че си играем. Никаква агресия към него. Много ясно. Тотално, Как само му гризва Янцка. Леко така са зъбите. Колкото искаш си гризи. Това е ли за това? То, като се прибере, никакъв тях ще спи като новородено. Търтафочи. Тарталоне. Бъде! Нито че пиеш каменица, нито болярка. Ама, чакай сега. Се буте. Тук, добре, айде от тази страна. Ти за батко мислиш. Толкова стига ли ти? Яла горе на брезента, се хапи. Ти се качи, той ще дойде с нас. Абе, той да не е някой черже, бе. Ще го направим? Абе, той да не е, виж само как го влачи, бе. Ще го направим, ние зимата нашка сме го влачили. Аз му правих банка, фана задните крака и го изправя на предните. И отзад дупито нагоре с главата. Дупата с нагоре глава. Дупито искам нагоре, главата надолу и отзад банка. Обратно, бъртах посоките. Да. Това тук не е от... Това тук, дето ми е дупката, не е от кучето. Това брат ми го среда. С ножите, нарочно. Да не иска да крие наркотици. Не. Ох бе! Ой, бе. Аха. О, раздвижи въртолета. И космите... Айде и при мен. Абсолютно всички Айде при мен. почнаха да фърчат. Айде при мен. Това да видим толкова часа. Това е хубаво след училище, след работа. Страшно релакс става. Ела ти тук, ела. Сибирския самотник. Сибирския самотник, виж го. Ела, да видиш какъв приятен масаж ще ти направя. Ела тук, бе, Шиле. Ела, бе, пастърмата прекратява. Ела тук, бе, ела тук. Ела тук на чържето, на батко да ти кажа как ще чункам сладко. Не се хапи. Ни хапи, батко, докарай го тук, Шилето. Дай ми задните крака. Тепай го. Батко, бе. Шиле. Ох! Дръж батко да те хапи, аз ще го измъкна. Дръж му главата. А, така. Докарай ми го. А, така. Ай сега. Дай картуната, бе. Батко е. Батко е. Айде! Тренирайте за Гергьоден. Го готово е. Ще го печем. Агенце, лягай тук, агенце. Ела така. Ела сега, да те колим. Ела, ориза е готов. Ама да му познат брезанта. Ела тук. Боже. Дей, стой, бе. Ръката ми почервеня. Ела, Ох, ела. Обаче то заскимтя. Що? Кой иска? Заскимтя. Ма какво нещо намерил ли иска? Не бе. Е така. Все едно иска някой да му обърне внимание. То като му обърнеш внимание и... Да не е бил заспал. Да. О. Само не в обектива. Чакай, дай малко диагонално надолу. Не така, да сам. Към газа на търтата.
Че мисля, той се скрил, няма го. Няма ли това тъща? Чакай да видим. Къде е това въртолетна работа тук? Той се е скрил. Те само задните ти бучета за тук, бе, търте. Няма го, скрил се. Видя ли как го домъкнахме? Като готово агно. Гергьовденското, моето След шили. малко ще ходим, знам. Их, мале! Как ще те напълни с Лорис? Мама, тати, мама, как пише? И гъби, и чубрица, и във фурната с ушите нагоре. И Джорджан. Джаджан. И да, и Тарус, и всичко останало, и батко ще намери така увкусен. Чакай. Латърте тук. Няма да се закача свък, защото... Ох! Боли. Да, Боли. търтафука. Виж ръката ми по... Ти направи на батко ръката на решето. Защо, ме търте? Защо? Отговори на въпроса, ще пиша 3+. Да, защо? Ей така, виж каква джурова имаш. На здраве. Чакай тук. Не го гледай така, лачко, миште. Ей, ще вземем яко шиба. Ко става, бе? Метеоритен дъжд. Камъни падаят. Ей! Търте. Беше? Чичо, Мики и Батко, какво направих? Сега почини си малко, че с малко като тръгнем нагоре, ще слезем надолу, ще свим насам, после натам и ще отидем вкъщи. Да слушаш, тати, не да посрещна с кола на вратата. Сибирския прави проверка на водата. Тук ще мъчил да ме апиш. Няма да се апим сега, нали се разбраме. Ще се апим утре. Някой път ще заведа и мама и тати тук. То е хубаво, ако ви мога да дойдете. Някой път, като се организирате, вземете си на бира, едно 6 вода, нещо за сядане. Дигни се малко нагоре, да е. Чакай да те дигнем. Така, дай задните лапи малко. Ела, чакай, не се дърпай като овца пред Гергьовден. Ела тук. Аз трябва ще го държа заради лъки, защото да той. Да направиш някой мискемок, че ще фана кола. Слушай, батко. Чуш? Търто. Той чува кучета да не ходи при тях. Те, знаеш къде сте кучета? Те са от другата страна на язовира. От друга страна в Той е достатъчно луд да отиде там. Страго. Ето като мърне 50 метра и тръгвата търси. Той е фана. Пусни го, бе, не бой се, бе. Пусни го, бе, човек. Абе, нищо няма да направи, бе, човек. Не дай така, бе. Мърни 3 клечки. Не, бе, да не отиде при лъките. Еми като отиде пък какво да се разберат. Един шапи, другия е толкова. И ще фръкнеш още малко, бе. Айде, то с кем ти. Айде, взем да бъдем. 4,5. Перфектно, това го разходи. Имате специални грижи към плътнището. Аз се грижа за него. Аз съм... Край!